Денят на родилната помощ, или известен още като Бабин ден, се отбелязва у нас от десетки години. Обредността на 8 януари отдава нужното уважение и почет към възрастните жени, които са бабували на родилките. Днес Бабин ден е загубил доста от обредните си обичаи, но се празнува от по-възрастните и е свързан с много смях и веселие. Днес празнуват около 1500 души акушери, гинеколози, а също и над 3000 акушерки, тези, които са останали тук в България. Само по себе си раждането е необикновено събитие в живота на една жена. Преди няколко години професор Щерев се сблъсква със случай на бременна, прехвърлила 50-те. Бебето се ражда здраво, а докторът определя случая като чудо. Такава една жена да забременее, това е вероятност на спонтанно да забременее, това е вероятност към 1 на 1,5 милиона. Всяка година в България се ражда по едно такова дете на около жена от 50 годишна възраст, но това е много рядко. Поверието гласи, че ако времето на Бабин ден е топло и ледът се топи, реколтата няма да е добра. Ако пече слънце, през февруари ще е мразовито. Добре е, ако вали сняг или дъжд. Това предвещава плодородие през цялата година.